здрава вече хора, нещо вие ще играем 2-2 токени с виксата. И да, токените бяха за 50 цента, не чак толкова много, но ще видите как ги пръснахме от бой момчетата. Надявам се да ви хареса видеото, абонирайте се на канала, лайкнете видеото и направо да преминаваме как ги биеме момчетата. Играем до 10. Ева ми партито. Играем до 10, да знаеш. Добре. Минус 100 е. Не бе, бата, майка му да е. Браво бе. Първият рун го взимахме пак и него. Тук всичко ли е това? Не. 22, го дарох. Минус 110 на аватар. Те да е минус 100. Аватара е дед. Добре. Две. 21. Крафнат, теро крафнат. Аватар е на едно. Дед. Браво бе. Тук всичко съм взел. Много глави над аватара. Не виждам нищо от тея. 151 на 7. Ма това аватара 0 пингър ли е бе? 4 на 2. Правим нищо на едно. Много пинк е. Да, аз не мога, нищо не мога да направя. Стой. Чай, че той има едни мините тук. Ева, качи нагоре, тук е мое всичко. Стой. А, те са взели тук. Отдолу ме спамат, бе. На теро много 22. Войки. 75 на аватар. Крак на теро. Теро дед. На едно е аватар. Идвам. Влизам от двамата. От двамата. О, не. Браво, бе. Спама го. Теро е на едно. Умря Теро. На колко аватара? Дед. На 0. Така взех. 22 на Теро. Спама го. Минус 60 на аватар. Аватар е минус 180. Моля, дете аватара. Убиваш го. Браво, бе! Айде, бото дълга. Мани ме тапа, ма верно. Стой, има ли смисъл да се занимавам, бе? 100 на аватар. Дед. Идвам. Икса, изчакай, малко чувам. На едно. Минус 100 е. Не мога да взема стената, бе. Не, брат. Дед. Не бе, на левка е, бе. Не бе, нали умра. Лев на форс. Ей, да, бъгна значи. Минус 100. Теро минус 22.
Крапнете те, ама и аз съм Но крапнат. пинг съм. Теро, виж какво прави, бе. Те бач пумпа да е. Не, бе, брат, нямам патрони в тъпото оръжие, бе. Как да стане? Да, брат, Един Теро. рън да взема, бе. 8 на 3. Минус 90. Не, бе, брат, майка му дева. Много кринджа в този бат. Викса, поеми единия, защото не мога и двамата да ги поемам. Сега ще кажа на колко кръвна. Добре, бе. Добре, бе. Сне, рон. Толкова демидж ми дава. Ама Тедо! Мале. Бокука гаден. Тедо е много голям бокок между другото. Остави го на едно. Викса, поеми единия, моля ти се. Не мога. Как не можеш, бе? Пак ме бият двамата. Не бе, един е на мене. Дек? 30. Тука. Килната. Не, то е нереален, бе, да му имам, мале. Защо са толкова слаби тези? Не, на мене. Седи още там. Кемпи. Минита. Стой. Убиеш го. Минита. И малко. Не, брат, аз винаги така и не мога да си едитна, защото, в смисъл, не е мое то едит. И няма как да стане, брат. То като не са мои едитите, и той Булка просто едитва една страна и ме убие, дева и газето са. На едно ти. Браво, бе.